Здравейте, аз съм Кристиан, а това е моята нова поредица Minecraft Survival. Сега ще играем с моята сестра. Така, в кабинет обикновен с някакво село, трала и убиваме овчици. Аз се казвам Кристиан, а сестра ми Мела. Къде си, бе? Живо същество, мъртво същество. Чакай да чува. Да изгасиме пожара. Там си овчи. Аз ще я краси. Добре. Браво, мама. И здрасти. Здрасти, сърдечно здрасти. Здрасти на 5 кошки. Кой отвори вратите постоянно? Кой може си ляндулите? Шамлакнете ли? И Ти колко вълни имаш? Една. Да се бележи колко ще месо. Не знам, се бъде. Сега се бориме за оцеляване. Защо пък да се бориме? Аз не се боря с някой. Аре бе, кошки! Къде ми избега? Да пък кошка ти колко вълна имаш? Колко пъти ще ме питаш? Колкото искам. Имам чувство, че има някакъв ендърман. Ето ги овците. Колко вълна имаш, ти питах? Една. Къде точно се намираш? Три. Тук не. И колко вълна имаш? Две ти. Три. Ще скажеш ли още някой вече още? Да видим. При колата ли си? Не, аз съм извън, много извън селото. Виждам селото да има. Колата ще е нашата къща. Чули ме сега. Колата някой е по-интересно, не можеш. Коя? Библиотека иска. Добре, библиотека. Бирам репи. Така сега, както разбрахте, ще живеем в библиотеката. Да, и както разбрахте, ме дразни тъпата вода. Така личи. Не, бе, личи. Така... Твоето време. Ой, Абе, ще ме слепиш. Тук има на ръпичка. Така. Днеска на какво ще яде? На каква диета ще сме? На репички, на сено, на хлябе. Убивай, ти не го воли. Не убивай овцете, чули? Добре. Имам две вълни, ще ми Да, не. После бе мило. Не убивай овце. Добре, ще доведена. Не тука. Не, остави я да си живее живота. Някой да я нахраня ли? Да я щупя ли? Щупи. И сега не държи, това се махне просто. Ако се чудиш всички.
Беше нахранение тук едно кокоше се. Аре бе, къде си бе? Кокоши съм тук. Искаш ли още? И семейство от кокоши. Маха се. Ама! Аз си искам ти да е към мене привързане, не към тебе. Не искам към мен. Ей, сега на PvP ли ще го обръщам? Не. Убивам те иначе. Но убияхме тъпи, можехме да вземем фанерите. Абе, село! Шуме биеш, шо ми взимаш сеното? Ти да си гладна? Еми колко се набутче по-малко. Знаеш ли в коя къща ще живеем? Коя? Ето Пекарната. Не, казах библиотека преди малко. Та е до пекарната ли? Не, тя не е библиотека, къща с двор. Ей, Ей, тук ме. Виждаш ли ме? да, виждам. Името ми. Името ми. Да, виждам. Ей, гол зомби такова. Това не е къща. Опс. Пън. Не съм гол зомби също. Абе, шо ме биеш са? Ти ако се видиш каква си. Вземи една печка от тъпата пекарна. И така. Скоро ще трябва да Какво ще трябва, приключваме клипа. Ела за леглома. Така. Тази хора, тази поредица мисля да е по-дълга. По-скучно. Не слушайте сестра какви глупости ги. Не си показа скина. Сега ще ви покажа. Оп. Идвай, ма, по-бързо в тъпата къща. Искам легло. Джили Кинг Бос. Изчупя вратата Се на нарича. Чупя вратата. Ако не дойдеш. Така, виждате ли на хора? Идвам сега при листата ми, че ще чупи врати. И вече я щупих. И така. Не, вече я щупих, както казахме. Така вече нямаме врата. Да, у мен си е. Също. Айде бе, махай се. Служи още една излезе навънка и служи още една. Ще ме направи. Имаме две врати. Не ги чупи, моля те. Много са яки. Але бе, влизай бе, жена такава. Така. Аз съм една проста селска. Ако не разбрахте, сестра ми е жена. Ако не разбрахте, да се махаш от всичката. О, хлебец. Айде сега направи едно легло, че като ти перна един. Ти ще се обели материали, ако обичаш. И така сега мисля да приключиме Да ми направиш леглото. тук този клип. Първо ми направи леглото. И Да ми направиш леглото. довиждане.